Господин Председател, Законът за държавния бюджет за съответната година представлява финансово изражение на политиките, които правителството провежда през съответната година. В този контекст служебното правителство няма хоризонт от една година пред себе си, за да може да провежда политики. В общественото пространство имаше поредица от тези. От една страна, че служебното правителство не следва да провежда политики и да следва да се концентрира само върху провеждането на изборите. Сега основното настояване е за провеждане на политика. Провеждането на политика винаги е съпътствано с осигуряването на съответна парламентарна подкрепа, а правителството е еманация на парламентарно мнозинство. В този смисъл служебното правителство не може и не следва да провежда политики с дългосрочен ефект. Що се отнася до внесеният законопроект за удължаване на разпоредби от Закона за държавния бюджет, Закона за бюджета на държавното обществено осигуряване и Закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса, смея да отбележа, че онова, което се предлага с него, е запазване на достигнатите равнища на всички социални плащания в рамките на следващата година към края на 2022 година. С други думи, в областта на пенсиите, предприетите през годината различни мероприятия за определяне на техният размер ще бъдат гарантирани и ще може да продължи тяхното изплащане и в 2023 година до приемането на съответния бюджет, като съответният бюджет за 2023 година следва да включи политиките, които ще реализира редовното правителство. От друга страна, в рамките на бюджета са предвидени и останалите социално-осигурителни плащания, които се определят всяка година, както в Закона за държавния бюджет, така и в Закона за бюджета на държавното обществено осигуряване. И искам категорично да заявя, няма да не се допускат и няма да има намаляване на плащания, които са както от държавния бюджет, така и от бюджета на държавното обществено осигуряване през следващата година. За краткият период на действие на служебният кабинет, в рамките на своите компетенции, правителството е предприело именно действия за подкрепа на най-нуждаещите се. Първата мярка, която беше предприета, е приемане на нормативен акт за определяне на официалната линия на бедност за 2023 година. Този размер е с 22% по-висок, отколкото е размерът на границата на бедността през 2022 година, което показва, че изцяло инфлационните процеси биват покрити. Този размер е основа и за определянето на финансовата подкрепа, която следва да получават 670 000 с увреждания по силата на действащ автоматичен механизъм, предвиден в Закона за хората с увреждания. Всички тези 670 000 ще получават финансова подкрепа в зависимост от вида и степента на своето увреждане с 22% по-високи в сравнение с 2023 година. Успоредно с това, служебното правителство предприе и мярка за увеличаване на обхвата на лицата, които могат да ползват целеви помощи за отопление. Съвсем наскоро бяха приети регламенти, с които този обхват се разширява. Предвиждаме към
сега предвидените около 310 000 души да се включат още 50 000, така че броят на обхванатите лица да бъде 360 000. Осигурени бяха и допълнителните средства за това, така че тези две мерки са в подкрепа наистина на най-нуждаещите се. Успоредно с тези мерки бяха предприети и първите действия за стартиране на дейности по оперативната програма за подкрепа на най-нуждаещите се, като в рамките на това има възможности за подкрепа на хората с топъл обяд и предоставянето на хранителни продукти. За повече от 70 000 души сме продължили предоставянето на топъл обяд, така че тези хора имат своята подкрепа. Що се касае до изразеното отношение, все пак искам да отбележа, че България е правова държава и в Конституцията ясно са разписани възможностите на Народното събрание. В крайна сметка, господин Арабаджиев, съгласете се с мен, в момента, съгласно конституционната процедура, след известен период от време, въпроса и нещата са в ръцете на Народното събрание, което следва да излъчи редовно правителство и то съответно да внесе бюджет с съответните мерки в рамките на 2023 година. Благодаря. Благодаря.